serem, trisi serem na varela, pô. Só chamar do outro. Já que é pra dona, o dragão tá aqui, mano, cara. И следващите дни как го дава? Гледа, тук лодки се препират, се крият. А, не знам, не знам. Риби има ли? Има ли. Айде, нека взема легна. Ташков, не се подпирай, Ташков! Бойдисвай! Бойдисвай, що не викнете още двама-трима да съберите на едно място и 17 човека? Да си. Ти да вземеш да отидеш към Русе, защото ще идеш на Сопов гърба и сега. Явка, ще кажеш идеш на Сопов. Марина Форт, Созопол, Владислав Антонов. Явка, да не си гладен, бе. Специалисти, един до друг всичките. Само дете не си бъркате в газа. Ама, питам те, гладен ли си или не си? То си има и радио. Радио? Ей. Бъдявка, не ме е така, да, красавци, сега ще пусна в интернет, красавци!